игра от OZONBG и участвай в томбовата ни за чисто нов Sony PlayStation 4, суперяк геймърски монитор или ваучер за пазаруване. Всеки месец теглим по 3 печеливши. Онлайн. Получаваш повече. Да, коя може бе? Естествено, че лядо. Аз избрах това. Аз избрах това яко бавно. Изберете и вие. Аз избрах ласката. Абе, то всичко сме еднакви. Не сме, този от мен е с някаква друга. Афросъркъс, пограб! Давай, еде. Последния не с някаква друга. Това май монстъра става. Да, монстъра. Сега как ще ме... Това ще чуе памбиби извън... Знам. Еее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 ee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 
Бута. Чакай! Не! Просто потървам в дълбините, човек. Оттъвай! Много съм опитвам, много добре. Прекрасно, чудесно. Вот тъпта пустата. Види, възе се фърли. Ей, Петърчо! Брат, ще те шибам! Ще те шибам, чакай да те настигна и аз ще те шибам. Айде! Не! Абе, бутете се там нещо, бе! Еми, мене ме бутнаха, бе! Предлагам да те свърлим, а? То аз няма ли... Постигнаме ви там, че взимаме... Чао, Петър, и го изсвърли! Вас отмастих за тебе, Вас. А така, браво, Златко. Бути си се нещо там, че няма да ви настигна никога. На 6-та отидох, what? Не забелязах хуб. Някой отиде на кино. Не, аз добре. Аз удържах фронта. Газ до дупка сега. Аре, Златко! Чурта воя, няма що. Право и пак съм на моята старовременна... Ти бей монстър с буст. Абе, това специално е напред. Опа, бей монстър за малко да излезе. Извън контрол. Идем малко преки, малко се облегам на крадеца. Добре, сгъз. Кой е на първо, бе? Монстъра. Иди малко, майко, крадеца ме сгъзи. Аф, ние сме си топ 3 тука. Не мога да ви настигна. Има се на коя позиция си? На четвърта. Ама съм точно зад тях, човек. Леле, финиша! Не! О, слуха, как ми такова кола. Сесия, 10 бона за оживе. Да бе, и сега ще залагам 10 бона. Да, то коефициентът ми е 7-5, човек. Това е повече от ужасно. Добре, виждам голямо разнообразие от коли този път. Аз здрасти, Йони! Скоро мисля да смена колата, защото вече ми писна с една и съща. Сега ще почи изведнъж. Да, знам. А, не. Гоу! Аре сега, молиме се. За... Топ път да не ме блъскат много. Добре, ти си до мен. А, ле, то няма шанс тук някой добре да не те блъска. Нарочно намалих. То ясно намалих, де. Опа, човек, пази се, как да мина през теб. Чакай, ти не минаваш през мен, готово. Майко... На косъм. Сара, къде? Оу! Дай по-бързо, човек, давай, по-бързо по дяло. На къде? Надясно. Ами, наляво. Виждаш ли табелите, бе, човек? Виждаш ли табелите? Oh, yeah. Е, ти си измъкна, нали? Е, сега да. Това не виждаш ли табелите, какво си пише? Аре, разкарайте се, бе! О, чакай. Опа, фаре, де! Опа, на първа позиция. Абе, какво направихте там, бе? Не знам, тук стана пълна кайма. Аз се разпълнах просто. Човек, ти не видя ли табелите? Не, как да видя? Аз тук къде да знам? То бяха пред теб. Е, пред мен са били, ама не съм ги видял. Първоначално си са пина ляво, това се хвоста, не знам. Ох, за малко пак моя брутален късмет чеше да ме преве много жестоко. Добре, тук къде ще ми... Или ми бъгва това, или... Тука ми пъва текстурата на мен. Опа, тука лоурайт има да много направят първи път. Монстра се опита да ме бутне и... What the fuck? Какви са ти на мене ми бъгва? Вау! Nice job, Rockstar! Леле, това влака ли? А, не е влака, добре.
Това създание беше 4 мили и нещо, нали? О, нямам идея. Ка, аз съм на второ място, БТВ. Най-накрая и аз застам някъде по-напред. О, о, не, не, по дяволите. Танка там и с... Падна ли, бе? Да, бе, да, ще се взривих и сега половин час се разпавам. Абе, направо ужас. О, за теб съм. Добре, сега го направих. Са, аз го направих. Зад мен ли си, бе? Да, бе, точно. А, това ще си близко. Айде, бе, то едва ми скачих това, че. Даже има и... О, аз даже спрях да дам газ, защото мислих, че ще скоча много. Това, затова се зачудите, ама. Аз затова пусвам. Така сега бях на пайка. Еее, фак, са. Я кажи горе, има ли такова, дето те спира? Да. Да, то се чу. О, за тебе съм! Дай, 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 количке, айде! Е, сега ще издухам. Сега ще издухам. Стига да е човек. Как ме бутна, бе? Аз съм те бутнал. Човек, ти буквално падна върху мен. Ай, фак, ей! Защо е? Има ли спирано тук да те спира, фак? Не. О! Каза ми на време за малко. Ако бях дал повече газ. Кой не мая да ни свърчиш после. Мале! Свърчай! Не, на косъм! Значи е това сега трябва ми е шанса. Еее, фак, завъртях се! Еее, явно. Оф, бе, баси! Има още време, де? Да, имам, тук има някакви препятствия, гледам. Е, буст! Оф, бе, тъпите перки! Никога не съм имал късмет с тях. Все една ме... Как? Опа, добре. Добре, добре, добре. Ето си на първо, аз няма... Овладях колата. Аре, гръмни, бе! Къде си, бе? Ма, и аз не знам къде съм, човек. Това е направо... Аре, бе, дрифтмейстер! Оп, да направо тука! Кой е това? Къвто оттригълник, бе? Опа, е. Айде, пред мен е финиша. Е, фак. Yes. Е, аз съм точно за теб, виждам го! Не! Мале, няколко пъти! Се прецаках много шибано. Еми, финиш, I'm bitches!